Да, имаме резервация на името на Лукаро и Клаус. Какво значи трябвало да предплатим в аванс? Госпожо, ако тази информация имаше на сайта ви, щях да знам. Моли! Тъпия хотел не ни е запазил резервацията. Голяма работа, тук сме в Банско, има супер много хотели. Тази Коледа. Здрасти! Добре дошла в хотел Гранд Делукс или както местните му казват, Делукса. Дали имате свободни стаи до 29-ти? Оле, ма това е много време. Чакай само да си проверя в системата. Имате късмет. Мога да ви дам един апартамент с 2 отделни стаи. С годиника ме искаме спалня. Какво правиш, Мари? Хити! Ще ми разнесеш тъпки, аз после трябва да ги чистя. Това не е важно в момента. Това, което е важно е, че имаме